Ами, смееш се на себе си ли? Да, си се обичам да ти кажа, си се смея. Като един вече, истински телец. Истински телец съм аз. Сега си вече в рубриката Джуджи тест. Да. И, а Джуджо ли е това? Джуджо. Джуджо. Аз съм Джуджи, това е кученцето Джуджо. Виж какъв е сладичък. Не си мисли обаче, че ще ти помогна, ако нещо се изложиш на тест. Теста не си представя, че е нещо сложно. Ще ти задам пак няколко въпроса любопитни. Започва с първия. Как се представяш пред хората? Като име ли имаш предвид? Не знам как по принцип се представя. Напоследък съм почнала да си използвам цялото име, т.е. Адриана, защото имах тенденцията да казвам Ади, което... Малко лекотява. Сега запознавам се, казвам Адриана. Оттам нататък хубаво е да си казвам имената цели. Така е. Оставяме въображението после да говорят. Да. Казах на един от гостите, аз като бях по-млада, се представя като поетеса. Първо казвах Гълъбова. Правех пауза, казах поетеса. Не знам що. Мраза да пише поезия по принцип. И не мога да. Така, прясно и седен сок или вино? Е, знам какво ще ми отговориш. Да, им вино, Веритас. Рок или блуз? Блуз. Тук малко ме изненада. Кафе или чай? Кафе. Торта или купа със салата? Купа със салата. Коя храна не би хапнала никога? Айде, кулинарко моя, да те ви. Мозък. Това е ясно. Може би. Да. То е трудно да се събере. Нали имаш ли такъв вид от депутати, си поръчал един мозък от депутати, паниран в едно заведение и минали 3 часа, няма го сервитьора, връща се, какво става? Що се байте толкова? Много вика, трудно намерихме за една порция. Както и да не знам, защо ми идват такива тъпоти от време на време. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Оф, 50-50. Ай, сега не се прави пред спорт, телевизора си. Роман или филм? Филм. Късмет или много работа? Много работа. Еми... Ако нямаш късмет, може да се спукаш да работиш. Ма какво е късмета? Тая. Ние сами си ги правим късмета. Е, така да е, ама... Добре, де. Айде, няма сега да спорим. Лидер или последовател? Лидер. Така те искам. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Промяна. Коя ти е любимата част от денонощието? Сутрин напоследък. Рано ли ставаш? Да. Това ми е много било странно винаги. Как може? 7:30-8 си се събуждам. Еми, иначе. Добре, тогава какво правиш, като се събудиш първо? Имам си ритуалчета. Може да споделиш някой? Разбира се. гледам да не ставам бързо. Си се събуждам. Осъзнавам, че съм жива и здрава. Благодаря. Благодариш, да. Благодаря. Това е много важно, аз го казвам с... После ставам, пия си или едни билки, или топла вода с лимон, зависимост от какво съм правила и предишната вечер. Правя си някои упражнения, разтягам се, пускам си музика, пиша си някои неща за деня или някои мисли, които случват. После си правя кафе. Понякога закуска. Моткаш се с две думи. Обичам сутринта, не обичам, никога не съм обичала да ставам и да излизам просто. Веднага, аз не мога между другото. Би ли живяла на Марс? Не. Колко си скучна. Бих, е сега, ако мога, ще подпаля. Добави се на Маск. На Маск, да, му викам шефе, дай един. Такова една ракета. Пиши му в Twitter само, нали? Какво ще направиш, ако намери слон във фризера? Как ще го сготвиш? Е, си... е защо бе? По-мо е на слона. Милото. Ма то ще е вече разфасовано. То ще е във фризера, да. Може и да не е разфасовано. Какво да направя? Използвай въображението си. Ще го сложа в стаята и си, да видя дали всички ще говорят за него. За розовия слон в стаята. Можеш ли да плачеш под вода? Да. Това ме изненадва, защото аз, примерно, не знам дали мога, при положение, че никой не съм пробвала. Не знам. А ти не плачеш изобщо, бе, Делиана. Не, напротив, рева, като напоследък много съм станала ревлива. И ако ти кажа на какви смешни неща плача, просто ще се спокаш. Последно плаках много обилно, даже се обезводних, ама не шегувам се, но наистина много се разстроих. Когато стана пожар в Нотр-Дам в Париж, направо сърцето ме заболя, защото някак си едно...
такова вечно нещо, ако отиде на кино в някакъв пожар направо. И то заради човешка грешка, нали, беше, някой си беше фалил фасли, какво беше там от работници? Не помня, какво как, ли беше, много ужас. Плагах, да. Как, ама не знам, що говорим сега за тия неща. Последен въпрос от Джуджи Теста. Ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си, ще й кажеш, ще я помолиш да ти изпълни? Вау. Ами, едното би било да се върна назад във времето и да съм малко по-открита и отворена с татко ми, да говоря за повече неща с него. И да съм по-любопитна аз самата към него и към много други неща. Това не го казвам с горчевина или с такова съжаление. Да, просто. Това било какво от било. Но са неща, които все пак човъркат отвътре и те... Можеш да си водиш обаче диалог такъв мисловен. Мога, водя си. Водя си. То някъде компенсира, да. Не, разбира се същото. Това е едното. Другото... Джуджи. И какво? Аз съм златната рибка, не ме ли виждаш? Да. Ми... Да живея 6 месеца от годината на някой остров. Затова не ти е нужна златна рибка, но да, добре. Ми, така да е. Да, така. И в случай може да живееш и без златната рибка, където ти пожелаеш, както и да е. Така е, добре да е. Добре да е. Третото. И третото... Да имам остров. Е, добре, това вече ми харесва. Това вече добре. Мисля, че го издържа тестари и то с отличен. Надявам се. Така че още веднъж ти благодаря за това, че ми беше гост, че отдели от времето си, че се повеселехме, да. Поговорихме си за важни неща, разбира се, и ще те очаквам пак, защото имаше доста въпроси, които не успяхме да кажем и да изясниш. Може да има и поводи. Да изясниш, да. Ще има, разбира се, винаги. Мина ми главоболието, благодаря ти. Взаимно се излекувахме, това е добрата енергия. Да, благодаря ти много. И аз ти благодаря. Чао.